Здравейте, приятели! Аз съм Фантом, съжалявам за това. Аз съм Фантом, но днес ще започнем ново оцеляване в Майнкрафт. Както виждате, аз изтеглих по-новата версия от Aptoide, защото от Google Play е твърде 13 лева. От Aptoide може да се я сваля безплатно. И на много прекрасно място над дърветата. Много хубаво. На играта е много увеличен. Видео, аудио. Музиката ми е на 100. Сонда. Все така ще ги пусна. Ще събера малко дърво, което е олк дърво. Както виждате, може и телефона малко да е по-различен, защото този телефон не е мой, а на приятелят ми, с който снимаме заедно. И така. Сега... там има sugarcane. След малко ще закопая на долу земята. Въобще, ето така се плува най-бързо. Ако преследвате някой приятел, искате да го убиете, ето така може да се преследва най-бързо. Не. Точно. Сега ще намеря много хубаво местенце, в което да се настани, разбира се. Кравичка, ела тук искам стека ти. Не бягай. Искам твоя вкусен стек. Вкусен крехък, месцето ти е вкусно. Идвай тук. Да. 3. Ще се надявам добре. Чакайте да си направя един меч. Здрасти, пращу, вижте как ме гледа, колко сладко с тези очички. Къде отида? Ето го. Смъртното е подписано. 3 по 3 пажолки, това е чудно. Овца. Където е, че е само една, а няма повече наоколо. Поне аз не виждам. Овци, къде сте? Защо само една? Не е честно. Майнкрафт ме мрази. Оцелявал съм толкова пъти извън кадър. И накрая реших да снимам. Овца и ес. Май прибързах с включението, че Майнкрафта ме мрази. Там си намерих една хубава сочна овчица. До нея вкусно пилеш местенце. Умирай! Къде си? Аре, умирай! Вижте как това е създадено, все едно е за мен. Направен е вход, всичко както трябва. Защо аз не обладнявам? Да си видя само настройките. Не. Профил. Чит. Ще пусна чит. Ако ми трябва. Няма да ми трябва. Мисля. За сега. Не, аз съм на... Ще си пусна на хард. Трябва да бързо да намеря кобълт. Тук е прекрасно място за къща. Трябва да се... Кирка, ще направя една кирка, като събера
И ще се върна след малко, след като събера достатъчно кабелстоун. И пак се върнах. Събрах достатъчно кабелстоун, за да си направя хубави инструменти. О, пръчки, пръчки, пръчки! Елате при мен! Си направя дървен меч, дървена кирка. Направих си брадва, лопата и не знам какво ще си направя. Ще направя стълби или една фурна ще си направя. Ще сложа над крафтинга, за да ми е по-близо, по-удобно. Трябва да събера малко дърво, за да си направя вратички. И оцеляването ми е перфектно. Това ми се привида като село. Гаден хълм. Чакайте, сега ще сложа един текстчър пак. Къде сега? Един ресурс пак. Тук не може да слагаме тъй, че трябва да излезна от света и да го сложа. Съжалявам за това. Като го сложа, ще се върна. Аз нямам инсталиран. Нямаш ли? Не. Оказа се, че текстчър пака ние сме изтървили програмата, с която си свалихме текстчър пака и текстчър пака се изсвил заедно с... Това е много гадно. Страна на Paymaster. Защо толкова правилно се цепи? Имам брадва. Аз съм правил изключих. Сега ще си къде е дървото? Най-мраза е в такива ситуации. Да ми застане между дървото. Къде съм? Аз паднах Чакайте, сега ще засадя шугъркейна тук до водата, до морето. След време ще прави и една хубава въдичка, силно рибки. Какво ще трябва да правя? Вратички. Три врати. Що да мога? Auto-jumper. Не ми е включен. И това е всичко от нас. Ще се видим в следващия епизод. Чао!